Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, защото вашето присъствие и особено присъствието на толкова много млади хора ни дава още повече сили по пътя, по който сме тръгнали, а този път е ясен, води до една конкретна непосредствена цел и това е целта, която обединява може би 3/4 от българския народ. Да се отървем от Бойко Борисов, защото ни е срам от него. Защото в лъжа беше заченат като политик. Защото го създадоха политически среди, които имаха нужда от такъв като него. Уж харизматичен, а в същото време с много тъмно минало. Уж дошъл да спасява България, а всъщност дошъл да я довърши. Второто, което всички вие знаете, но то трябва да се казва и да се повтаря, е, че България не е бедна държава. В България бедно живеят само една голяма част от хората, защото България е изключително крадена държава. Кражбата и корупцията, които разяждат икономиката на страната ни, са причината да сме докарани до този хал днес. Третото, което всички вие знаете и го усещате на гърба си, е, че ние българите сме най-бедната част от Европа, най-бедният народ в Европа и че никъде другаде в Европа заплатата на един учител не е равна на 45 кг домати в началото на сезона. Няма такава европейска държава. Няма европейска държава, в която заплатата на лекаря да се равнява на 200 литра бензин. Четвъртото, което знаете сигурно много добре, е, че ние сме най-бързо изчезващата нация в света, с най-ниската раждаемост в Европа, с изключително висока смъртност и с изключително висока емиграция. През 2050 година в България ще останат да живеят по-малко от 5 милиона души, повече от половината от които напълно или почти напълно неграмотни. Това означава да е възписана България. И две неща, които може би не знаете, но съм длъжен да ви кажа, защото това ми е професията. Да казвам на студентите в Софийския университет някои истини, които съм прочел малко по-рано от тях в учебниците. Едното, което може би не знаете, но е задължително да си тръгнете от тази зала и да го помните добре до 23 октомври, е, че причината за мизерията в България е корупцията и масовата кражба, а основата на корупцията е в днешната българска конституция. Не сменим ли конституцията? Не си ли създадем модерни правила, като в високо развитите западни държави, ще продължим да живеем зле и ще живеем още по-зле, ще продължим да намаляваме, ще продължим да затъваме в неграмотност и в крайна сметка може да дочакаме края на иначе древното си и гордо отечество. И второто, което може би не знаете, и което съм длъжен да го кажа така, че да се разбере изключително ясно. И от тези, които сте в тази зала, и от тези, които ще гледат днешния запис по канал 3, и от тези, на които ще разкажете, като се тръгнете от тук. И то е, че въпреки платените социолози, въпреки поръчковите или заплашените медии, България днес има една политическа партия, която е различна от останалите крадливи партии на статуквото и тя се казва Ред, законност и справедливост. И тя е издигнала и подкрепя кандидат за президент, който се различава от останалите, ако не толкова по реч други неща, то най-вече по това, че има смелостта и знае как да уволни Бойко Борисов. Тръгнал съм на тези избори да се кандидатирам за президент, за да мога веднага, щом бъде избран и встъпя в длъжност на 22 януари, за нуждите на политическата чистота в България, да уволня Бойко Борисов и след това веднага да предизвикам Велико народно събрание, което да приеме нова конституция. Нова конституция, в която освен другите неща, за които господин Янев говори, да заложим образованието като стратегически национален приоритет, демокрацията ни да бъде референдум на демокрация, всички важни въпроси да се решават от гражданите, а не от една шепа
неграмотни или купени политици. И нова конституция, която да предвиди граждански контрол, възможност гражданите да отзовават всеки свой избранник, да свалят депутатите, да свалят кметовете, да свалят общинските съветници, докато в съветите, в кметствата и в парламента не влязат само чисти хора, които знаят, че посегнеш ли на държавната пара, те чака бой пред ръката и изхвърляне от политическия живот. Защото иначе, скъпи приятели, съвсем безсмислено става подвига и саможертвата и на вашите земляци, героите на българското възраждане и на българското освобождение преди век и половина. Погледнете докъде докарахме България. От Раковски, Чинтулов и Захари Стоянов, които ни дадоха свободата преди 130 години, до Бойко Борисов и Цветан Цветанов, до Искра Фидосов, до другите знайни и незнайни радетели на корупционната слава, заради които Европа днес отново ни каза, днес в днешния ден, не сте достойни за европейско признание, не заслужавате място в шенгенското пространство, защото не ви вярваме. Преди 100 години Захари Стоянов тръгна от Медвен с късни цървули, за да отиде в Париж като председател на Българското народно събрание, да го посрещнат там и да му кажат: вярваме във ваше лице на нова България. 100 години след него Цветан Цветанов ни докара до унижението Европа да ни каже: от 5 години сте в Европейския съюз и още не ви вярваме, защото продължавате да имате корупция и не искате да се справяте с нея. И накрая сметката е много проста. Ако през 2012 година приемем нова конституция и създадем правила, благодарение на които да ликвидираме тежката корупция, ако премахнем имунитетите на депутатите и съдиите, които им дават усещането за безнаказаност, още през 2013 година, чрез спирането на този грабеж, на който сме свидетели днес, в резултат на който от държавния бюджет изтичат между 2 и 3 милиарда лева, тези пари ще могат да бъдат отделени за повишаване на пенсиите, за повишаване на заплатите, за подкрепа на бизнеса и нови работни места. И това означава, веднага след като влезе в сила новата конституция, да стане възможно шоково повишаване на доходите на всички български граждани. Ето с това трябва да бъдем български. И накрая ще ви го кажа като университетски човек, който е дошъл в един от най-възрожденските градове на България. Плача ми душата, като гледам, че ни управляват хора, които боравят с 150-200 думи. И се питам, ако не вземем мерки, ако ние като народ категорично не се противопоставим на безобразието и унижението, наречено ГЕРБ, на тези избори на 23 октомври, съгласни ли сме да се подпишем първо над духовната, после и над физическата присъда на своите деца и внуци, на които ще оставим една напълно съсипана и ликвидирана България? Мисля, че вашите очи ми го казват ясно. Не сме съгласни и няма да го направим. Ето за това на 23 октомври в бюлетината номерът е 14, а нашето задължение е да променим България. Благодаря.